Здравейте, аз съм Габи, а днес ще ви покажа колекцията си от парфюми, дезодоранти, лакове, червила и балсами за устни. Да започваме с дезодорантите. Ето Citro на Black Beauty. Bio My Secret. Bio Candy Love. А сега колекцията си от парфюми. Пропуснахме още един. Това е някаква странна марка. Preta Porter на Casual Wear. Той върви с един парфюм, сега ще ви го покажа. Сега парфюмите. Това е българска роза. Много хубав парфюм. Ето така се отваря. Много си го харесвам, си го ползвам. Ето този парфюм. И Дион. Много е хубав. Много хубаво мирише на ягодки. Не точно на ягодки, но много хубав. Ето този парфюм. Виж си комплект с този дезодорант. Парфюма не е чак толкова лош, но има някакъв странен мирис. Но е хубав. Ето сега гланца ми. Аз някъде имам още гланцове и балсами, обаче съм ги загубила и мога да ви покажа само два. Ето, това е гланца ми. Много е хубав. Ето кои балсама ми. Нивея на ягода. Ето виж. Това са малки бляскави неща вътре. А сега лаковете. Тази имам същия неоново розово, обаче не знам къде. Любимият ми неонов цвят, коралов, на Gabrini 3D Flat Brush. А този, забравих да ви кажа, е на Wow. Този е пятъчен лак. И сега ще ви покажа автографа си от Михаела Филева. Веднъж пя в нашия град Самоков на празника на града ни. Ето тук имам от най-разни покани от тази година, 5 клас. Ще ви покажа моите ушанки. Това са ми едните ушанки. Те са ми по-новите. Това са ми едни от другите ушанки. Сега имам бомбе шапка и една рапърска шапка. Касичката ми на кулчинци, тъй като аз много обичам кулчетата. Затова имам толкова много неща. Сега ще ви покажа моите книги. Елате с мен. Ето това е книгите ми. Извинете за това. Това е супер модна колекция. Мога да ви покажа само първите ми. Това е когато бях още малка и не рисувах толкова добре. Ето едни от най-добрите ми, които съм рисувала.
една хубава балерина. Обаче не знам, точно трябва да прелиста цялия каталог. Но сега набързо ще ги намеря. Ето тук. Имам и други най-разни скици, но момент да не ви вада, да ви покажа другите книги. Ето Виолета. Виолета. Моят дневник година по-късно, моите тайни, моите мечти, втори сезон. Ето Виолета. 3 години заедно, моят дневник, трети сезон. Бамби, това, когато бях малка. И също съм надраскала половината думи, като малка. Естествено, моят лексикон, който почти е празен. Атлас на животните. Опа! Не знам да се вижда паралата, ще падне всеки момент. Тук препоръчителен списък на книгите за трети клас. И грамота за завършен Европа, английски език. Това е сега детска градина телевизия. Училище Европа. Пак грамота. Фейца Детелина, само в детска градина. Още от малка. Удостоверение. Така. Ето ви. Островът на изгубените. Имаме и зад колисите на островът на изгубените. Също един голям плакат на Мао. Ето сега ще ви го покажа. Това е всичко. Дано да ви е харесало. Преди да забравя, имам котка. Сега мога да ви я покажа, ако я намеря. Изчакайте един момент.